Дами и господа, този поздрав е специално направен од Деан, като поздравява своята дъщеря Карина и неговия приятел Иван. Од Видим, най-барескиан до Баро Видим, за най-добрия от Париж, за Деан патрона, вали гарми на Деан патрона, пак му върви. Авела Каягили, за най-големия за Деан патрона. Хайде брат ми Деан прала, бабар Дане, Франция, БМВ са Яша прала. Деан патрона от Франция, о, Деан патрона, си боса на Франция. Всяка майка Деан патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, капа барат умен, вали гарми на Деан патрона, пак му върви. Франция, той е човекът, канадикен тук прала Деан. Те душманел мударес, о, Деан патрона, най-големия, о, най-бароандо, Франция. Деан патрона сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивата дъщеря Карина. Вали гарми на Деан патрона, пак му върви. О, Деан патрона, пенела шунен душман, наше перавен аман. О, Деан патрона си машина, о, ти си легендата на Франция. Деан патрона. О, баре думо, ка, баре вилеско, о, Деан патрона от Франция. Вали гарми на Деан патрона, пак му върви. О, Деан патрона, о, патрони от най-тарикати, о, Зурало, о, Барвало, леле мале, а калео са вре душмане. Наше пераве наме, префект.